Здравейте, вие сте с Културкаст. Ние представихме ли се миналия път? Малко. Ако започнем от имената си казахме, но нека пак. Аз съм Рада Вазова. Аз съм Рая Господинова и с нас е Лора. Първия гостенин на Културкаст. Аз съм Лора Божилова и съм днеска да се включа в тази дискусия за площад Славейков. Не сайта, площада. През едни детски очи, тъй като аз съм дъщеря на Пламен Божилов, който беше активна част от пазара в последните 20 години и нещо има-няма от съществуването му. И съм толкова благодарна на вас двете, че ме поканихте да се включа в разговора, тъй като смятам, че това е нещо, за което сме забравили и можем да си припомним. Ние с Рада, всъщност сме от 12 клас в момента. Сме на финалната права и вече се поела по своя път. Да, ние още го търсим и се надяваме този подкаст някакси да ни поведе там. Първо сбъдва една мечта да говорим за теми, които са ни интересни и ни среща с хора като теб и предстои да ни среща с хора като теб, които могат да дадат различна гледна точка по теми, които ние самите сме обсъждали много пъти и ни вълнуват искрено. Да, към теб. Как си спомняш площада? Площада за мен е едно страхотно изживяване. То беше цялото ми детство, защото шаренията на цялата работа според мен беше най-уникалната частица, защото той е площад. Абсолютно всеки минава оттам. Целият град, всички туристи минават оттам. Тоест, има много интересни истории оттам и самите продавачи там бяха завинаги запомнящи се. Те са просто толкова култови персонажи, че даже искахме да убедим единия книжар да напише книга, този, който е бил най-дълго време там. Само че той просто каза, че това не е възможно, тъй като ще бъде много дълга книга и просто първата книга може би ще бъде само с описване на всичките персонажи. Да влезе в контекста. Да влезе в контекста, за да може хората наистина да разберат за какви хора става дума, защото това бяха хора с толкова богата обща култура, че наистина чуждия свят не беше готов за това, на което те са способни. Да. И може би заради това ние си говорихме, че дори да не... Мисля, че дори по естествен път може би площада, точно защото хората не са готови, е щял малко или много да си отиде в един момент. Да, особено и с развитието на, така да го кажем, нашето поколение, което в момента този подкаст е една кауза да го променим и да почнем да говорим за това, че всъщност все още съществува, видиш ли, култура в София, в България, в цялото българско общество. Разкажи ни повече за хората там. Ти спомена, че са изключително колоритни, но кой е най-яркия персонаж, който може да ни опишеш? Не мога да ви го опиша точно с персонажи, защото всичките бяха толкова отличаващи се и също искам и да предпазя техните самоличности, защото не знам колко искат да бъде говорено за тях. Но израствайки на площада, според мен е добре и да обсъдим откъде е дошло това. Тоест, преди аз да бъда планирана, преди баща ми да отиде на площада, защото той е съществувал, мисля, че около 5-6 години преди баща ми да почне и той да продава там. Ти в твоята статия много добре описа историята. Всъщност пазара се е зародил на този площад точно заради културата, която носи, заради духа и заради всичките издателства, които са имали дом там. И с времето почват продажби на списания в куфари. И се сяда на площада и се продават списания в едни много големи куфари. Може би много по-големена версия на тези социалистическите куфари, за които сме чували, че са си носили нашите родители пергелите вътре и са се пробивали и някакви такива неща и са ги боли в краката.
В такива куфари са се продавали списания и с времето са почнали да отварят и сергии там. Не е ясно точно кой е създал площада, били са 2-3 книжари и всъщност останките от площада в момента са книжарниците, които някои от книжарите отвориха. В последствие, че разбраха, че скоро това няма да го бъде. Защото ние в последните няколко години знаехме, че ще се закрие. Горе-долу около 2016 вече клонеше към закриване пазара. То 2008 още има някакво намерение да се ремонтира самия площад и в последствие съответно и пазара да бъде затворен. Да, още 2008, това аз не си го спомням, но са ми разказвали, че още 2008 е било планирано това нещо, просто са успели да го задържат и след това 2018 мисля, че официално го закриха. Ноември-декември месец си спомням, че бяха последните дни. Аз си спомням, че бях на училище и говорих с баща ми по телефона една вечер и той ми каза, че това беше последната вечер на Славейков и аз тогава изтичах до площада и просто видях всичко как затваря. И просто беше много емоционален за мен момент, защото растейки след репетиции, аз не знам дали споменахме, аз се занимавам с музика, след репетиции и след балет, много обичах да ходя на площада, баща ми правеше едно бюро от кашони, на което аз сядах и си рисувах някакви неща на хвърчащи лищата. Също му правих и ценоразписи, защото като виждам, нашата сергия беше най-голямата, като лабиринт, която е точно до фонтана. И виждам колко хора идват на сергията. И много се чудя над баща ми, защо е сложил такива цени на кашоните, при положение, че щом има толкова хора, той може да сложи 200 лева на кашон. И същите хора ще идват и пак ще си купуват и оборот ще бъде. И, нали, се обръщам така към баща ми, представете си, аз на 6 съм такова, баща ми. С бизнес идея, да. Моля ти се, промени го това нещо, чакай сега ще направя един ценоразпис, нали? Ти не знаеш как се прави бизнес явно. И сядах на това бюро, правих му ценоразписи, той винаги ми обещаваше, че ще сложи тези цени и никога не ги слагаше и аз много му се чудих, си викам, той какво не иска, моята помощ ли? Беше, да, за мен беше трагично това, че баща ми явно не се разбира от работата, но, нали, в 2016 решихме и ние да отворим книжарница и всъщност първият ни обект беше на Графа, който и той беше провален от ремонти, защото като почна ремонта на Графа, за съжаление не назначиха най-талантливите работници за ремонта и той много се проточи и даже една сутрин майка ми отива на работа, в този имот продаваше, в този обект продаваше майка ми и наши работници. И една сутрин майка ми отива и вижда, че стъпалото, което ни е пред магазина, са го изкъртили по такъв начин, че не можеш да се качиш. И също и пода отдолу, като са махнали плочките и паветата, не може да се стигне. И това беше деня, в който разбрахме, че и там не сме приети. Да, някак си винаги го е имало това, не знам откъде е. И преди, нали, да продължа с дискусията, искам да кажа, че аз съм била дете, когато това нещо се е случвало. Тоест аз казвам нещата, както аз съм ги виждала през едни детски очи, както решихме и да наименуваме този епизод. Но аз лично смятах, че не сме приети някъде, защото и книжния пазар искаха толкова много да го махнат. И в момента са отворили пак някакъв базар, който работи само дадени дни от седмицата. На Славейков. На Славейков, да, на Славейков. А иначе на Графа, мисля, че там е много добра дестинация за други бутикови магазини. Да, аз се чудя, не знам, мен ми е много интересно точно за останките на пазара в момента и до някаква степен доколко Славейков си остава Славейков. Да. Защото въпреки, че го няма, нали, книжния пазар, имам чувството, че, нали, примерно и столична библиотека е там, по някакъв начин, въпреки, че може би
е имало някакви търкания между букинистите и библиотеката. Не е ли имало? Но ми е много интересно това как те са съжителствали, защото библиотеката в момента е нещото, което остана свързано с книгите на Славейков. Да. Ами, то няма как да има конфликт, мисля, че аз, колкото знаме, нямало, защото те са две съвсем различни работи. От едното взимаш книга после за да я върнеш, а от другото взимаш книга за да си я задържиш завинаги за тебе. И на повечето книги една книга държи много история. Нали, книгата събира прах, сълзи, молив, графит, маркери, спомени, подписи, автографи, посвещения. В една книга може да намериш много неща и от време на време, когато не са били прегледани добре, може да намериш и пари. Но това е вече друг въпрос. Книгата си я взимаш за спомен, а в библиотеката взимаш книгата, за да почерпиш някаква полезна информация от нея и я връщаш. Тоест, тя пак минава през много хора. Да. Мисля, имам че някакси всъщност в есенцията си не е толкова по-различно. В есенцията си не е толкова различно, но просто е различна транзакцията. Затова според мен не е имало толкова търкания. И може би се съжителствали именно заради общия си дух. Дали никой библиотекар не би попречил на някой друг, който би искал да разпространи книга, или поне аз не мога да допусна подобно съждение, ако ги свързва любовта към четивото. А ти самата спомена, че вече се занимаваш с музика и професионално ще продължиш да се занимаваш с такава. Така че ни сподели за музикалната страна на площада. Да. Музикалната страна на площада, от край време на този площад имам улични музиканти и те никога няма, според мен това е едно от хубавите неща, които са останали на Славейков. Изпод тези, как се наричат всъщност, сенниците, които са поставени, които... Перголи, да. Изпод тези перголи винаги се намират някой уличен музикант и до ден днешен, което според мен е много полезно нещо, тъй като уличната музика винаги е извор на човешката емоция. Тоест, в музиката на един уличен музикант можеш да видиш много неща. Можеш да видиш, ако е отдаден чувство, емоция, ако са работили, можеш да видиш всичките часове работа на репетиции. Ако са по-към бохемската страна, можеш да усетиш емоцията на нощния живот. Само като минеш покрай тях, вече атмосферата се променя. Ако не са толкова трудолюбиви и са взели някаква електрическа цигулка, можеш да видиш как примерно се почесват, докато музиката още върви, защото нали, тя е пусната от касетофон. Пак има чар. Това има чар винаги, нали? Тоест, ти само от уличните музиканти, според мен, можеш да получиш информация за това колко различни са хората, защото можеш да видиш процеса зад всяко изпълнение и когато се съберете на тези култови бетонови пейки, нека ги наречем, седла, според мен всички хора можем да видим точно какво изпитват хората в точно този момент и кои хора са се събрали там по-скоро за да събират внимание, кои хора са се събрали там само за да слушат. Нали, абсолютно цялата шарения, която се случваше и на самия площад, също успява да се предаде. Тоест, според мен, също и в момента атмосферата може да е малко по-различна, но нека имаме в предвид, че в момента пък отвориха много книжарници там. Вече има Сиела, вече Хиликона все още си е отворен, той винаги си е бил там. Буктрейдинг, Ориндж, взето всяка една верига се помещава там. Да, тоест също книжарите от Славейков, половината все още имат книжарници в околността и не толкова в околността. В момента не мога да се сетя за имена, за което се извинявам, но примерно ако искате все още да посетите някои от книжарите, първо може да дойдете в нашите книжарници. Само го споменавам. Нали? Също може да отидете в безистените на площада. Там много книжари намериха помещения, в които все още си държат книгите или все още продават книги там. Тоест едното са складове,
другото са по-скоро като книжарнички. Нищо не е напълно изгубено, даже и книжарницата на надвис вътре продава майката на един от книжарите, които бяха на Славейков. Аз това щях да кажа, като каза за безистените и се сетих, много интересно, точно защото площад Славейков всъщност е на такова ключово място. Може би точно за това там някак си има тези, някак си цикли на мечти, на емоции и така. И е много интересно, защото нали, първо от площад Славейков можеш да стигнеш първо до Народния театър, права линия, до надвис, после от другата страна до седмочисленици, към Витушка. И в същото време, нали, въпреки че е такъв кръстопът, и ги има и тези безистени някакси такива скришни места в града. И е много интересно, чисто... Който търси намира се случва малко. В градска обстановка е много интересно. Ами да, той продавачите на площада, по-скоро тяхното не беше изхранване и продажби, то беше по-скоро като кауза, защото всички носят своите знания и ги дават на минувачите. Тоест, това е... Миналия път, когато го обсъждахме, много ми хареса това, което каза, че е било много активна част от бързата продажба. Нали? Да, не смятате ли всъщност, че има нужда все пак такова открито пространство? Не за друго, защото дори да не е на същото място, не в същия формат, все пак с факта, че го обсъждаме и трагичната му съдба малко или много. Да, ние ще се наложи да стигнем и до там. Да, ще се наложи да погледнем тази тема. Да. Съответно при евентуално възстановяване би имало един горчив послевкус на цялостно възстановяване, но ако подобен тип място с характер на това просто да имаш възможността, минавайки за работа, за училище, просто на разходка, да си напазаруваш домати, минаваш покрай въпросните шатри или сергии и виждаш какво се продава. Това създава у хората първо едно несъзнателно чувство, че знаеш какви са тенденциите в литературата, какво се продава, какво би могло да те заинтригува. Ако мен ми се е случвало ненадейно дори в книжарница, просто влизаш да си купиш молив, например, обаче лайтмотив в главата ми е да напиша някакво есе и намирам книга, заглавие, която просто тя ме намира, не аз нея. Обаче това все пак се случва в много конкретна обстановка. Нали, аз все пак съм влязла в определено място, отделила съм определено време, за да стигна до конкретното пространство. Докато това може да се случи много ненадейно, много спонтанно и смятам, че би провокирало интерес заради забързаното ни ежедневие най-малко. Аз се чудя от една страна, си мисля, че не знам дали това би могло да просъществува. Имам чувство, че ако се опита да се повтори това, ще стане бутиково. Точно ще да ви предложа да обсъдим тази тема. Комерциално, не знам. Според мен е по-важно в момента да се работи към това хората да влизат повече в книжарниците. Дали ще са книжарници за вече, така да се каже, втора ръка книги или от големите вериги книжарници, както и да е, това пак са книги. Или с библиотеките също трябва да се работи. Аз забелязвам, че мои приятели, за които въобще не бих си помислил, че въобще четат, питам, къде, нали, виждам ги по улицата, къде отивате, какво ще правите и очаквам да кажат, ще седим на пейка. И те ми казват, аз отивам в библиотеката да си върна книгата. И аз толкова се зарадвах. И имам чувството, че повече трябва да се работи с това, което вече имаме. Има алея на книгата на няколко пъти, има коледния панаир на книгата. От друга страна обаче си права, много е приятно, например, хората, които продават стари книги по подлеза на Софийския университет, горе-зад от Софийския университет. Това също е много приятно. Да, защото си има и отделен чар. Да, но в голям мащаб не мисля, че може да... Не, въпреки че би било много полезно, тъй като всички в момента мисля, че изпитваме, дали защото сме ученици, студенти или просто заради инфлацията на нещата, усещаме някаква липса на финанси. Тоест, много малко хора имат привилегията да си отделят примерно 80-90 лева
За 2 книги. За 2 книги, дори и за някоя по-колекционерска, защото, примерно, има много задължителна литература от университети и академии се дават. Аз се занимавам с тази литература от време на време. Нали, някой много рядък учебник, 90 лева. И се очаква от първокурсник той да си извади 90 лева от джоба и той да може да ги купи. Тоест, атмосферата на това да си вземеш някакви стари книги за общо 10 лева и да си взел 7. Да, но още има книги. Още има книжарници за стари книги. Можеш, има как да намериш. Да, даже ако знаеш. Това е често срещано, даже голямо предимство. Да. Проблема е, може би, че точно това е, ако знаеш. Тоест, ако знаеш, т.е. трябва... Според мен хората трябва повече да им се говори за това. Да знаят къде да отидат, къде ще им е интересно, къде могат да говорят с хора. Да, обаче в същото време, ето, преди 1-2 години се разхождахме и беше отворен един от арт-базарите. И още от Славейков има едни перуанци наши колеги, които продаваха... От Перу. Които продаваха традиционно облекло. Даже мисля, че на жената на единия от перуанците държи този магазин на, ако знаете, до малките 5 кюшета с едни лами на витрините. Да. Значи, тези традиционни облекла, бяха отворили на арт-базара една шатра, си спомням, и той е продавача, облечен традиционно. Обаче той си е перуанец. И по едно време аз се разхождам с компания и едната от тях казва: вижте какво културно присвояване. Как може той да се облякал така? Пълен байганю. И в този момент аз не знаех какво да й кажа. Точно за това искам да ви попитам според вас дали колкото и добра нещо да бъде, това да се възвърне нещо такова, дали би го понесло обществото, тъй като продавачите на тези книги, нека си го кажем, много не цепят басма на тези в момента норми, които малко повлияни от американските идеали, нали, стават, защото не може някакви такива неща, където да не им знаеш предисторията, не знаеш от колко години, той сигурно 30 години човека така ги продава тези неща, не може да отидеш и да кажеш какво културно присвояване, нали? Малко е неудобно. Тоест, според мен го има и от двете страни. Някакси. Имам чувството, че първо, вече, особено след затварянето на пазара, точно букинистите и хората, които са стоели там и така, може би в един момент, първо са се разотишли, второ, някакси имам чувство, че вече те имат някакъв предразсъдък към хората около тях. И според мен, те не са най-откритите хора или гостоприемни, така че някакси от двете страни има едно неразбирателство. Да, то зависи, защото и половината книжари на Славейков бяха, някои от тях са професори, уважавани, работници на БАН, толкова интелигентни хора, другите не бяха толкова академично, нали, нямат академично образование, но са особено интелигентни просто характери. Те са родени някакси народени и будни. Това се чудя, защото в всяко отношение има дадена жертва. В смисъл, всеки трябва да направи компромис, особено когато става въпрос за комуникация. Ние малко или много това обсъждаме в момента, нали? Хората биха ли приели в крайна сметка това някой да се отнесе по-директно с тях, дали било то прието като невъзпитание, грубост, негостоприемство. Но смятам, че в момента дори да отидеш в една книжарница, и не смятам, аз съм го изпитала, и всяка една от нас сигурно имала такъв опит, и влизаш, търсиш заглавия и те не ти отговарят, търси си компютър, не знаят кой е автора, не могат да ти кажат нищо за превода. Имаме го в 2 превода. Аз питам, добре, единия от кога е, какво може да ми кажете за преводача, няма абсолютно никаква реакция съответно в обращение. Това е в големите книжарници. С новите. Всъщност не антикварни книжарници. И не само български книжици, която не е антикварна. Аз винаги там ходя, ако нещо ми се налага. Там колегите, когато ние нямаме нещо в ортограф, пращаме клиентите там.
ние това обсъдихме преди малко, всъщност човекът се е населил с големите вериги. И там няма кой да ти отговори на тези въпроси, но са безкрайно мили и безкрайно отзивчиви. И съответно спазват етикета на безкрайна емпатичност, респективно, нали, по съвременно. И това удовлетворява хората явно, обаче не мисля, че си даваме сметка. Не е толкова функционално. Първо, че не е толкова функционално, второ, че самите продавачи, които си разбират от работата, покрили се дали в безистените или в нишите, чакайки някой да ги намери, могат да отговорят на толкова въпроси и да вдъхновят толкова хора. Обаче това отново изисква допълнително усилие, което не е лошо от една страна. Може би предизвиква и допълнително удовлетворение от намерилите. Но докато стигнеш до идеята да търсиш, ще мине доста време, особено ако имаш различна история от нашата, защото ние сме облагодетелствани. Да комуникираме дори една с друга, да сме възпитавани в такива ценности. Да, нашите да са общи познати приятели, да имаме комуникация. Но според мен също има и малко проблем, че в тези големи книжарници не се продават само книги. Както ти каза, отиваш да си купиш молив. В една от тези големи книжарници купих пъзел на Лили Иванова за Коледа на сестра ми, защото тя обича да реди пъзели, когато е нервна. И какво по-добро от това да наредиш един пъзел на Лили Иванова от 1000 части? Не знам. Няма, не. Тоест, аз трябваше да отида и да попитам служителката за пъзел на Лили Иванова, а тя също трябва да знае и къде се намира най-новата книга на еди кой си, да. Вече в днешно време трябва да кажа Колин Хувър, защото тя е една от най-търсените авторки с тези наречени чеклит, обаче не мога и точно чеклит, ама да, нещо такова. Нещо феерично, такова. Да. Което, нали, полезно е, със сигурност, и може би е и много по-свободно можеш да влезеш и да разглеждаш каквото си поискаш, т.е. от време на време може и да ти е по-полезно факта, че продавачите от време на време нямат цялото знание на света за тези книги. Тоест, когато влезеш на една сергия и почваш да разглеждаш, продавачът веднага ще ти каже: тая книжка не струва, ако искаш на тая тема нещо, което реално да ти помогне, е ти тая книжка. Нали? Ти влагат от някъде, от някакви кашони отварят. Нали? Магическо шоу. Да. Чакай, чакай. Но в същото време трябва да се има в предвид, че и в повечето случаи те са малко по-директни, тъй като те са толкова чели, че когато видят някой по-неначетен човек, малко се изнервят. Имаме си... Малко. Имали сме си подобни къвги в нашата фирма, когато не сме постъпвали точно учтиво. И трябвало е много да се извиняваме на дадени клиенти за дадени действия. Но случва се и не може да... Защото и хората много прекаляват вече. От време на време. Да. Аз се сетих за нещо, докато се подготвях за подкаста на тази тема. Говорих с много хора, които са от другата страна. Нали? Ако кажем, че ти си по-скоро от хората, които са стояли там, продавали, дали на кашони или на истинската сергия, няма значение. Аз съм говорила с много хора, които са, примерно, са били студенти по това време, ходили са на пазара, за тях това е било нещо много важно и тяхната гледна точка. И осъзнавам, че в момента, като си превъртам техните думи, всъщност те са казвали същото, което ние в момента казваме за големите книжарници в един момент. Защото, например, те ми казаха: добре, ето през 90-те и прехода това беше нещо адски важно. Място, на което ти се виждаш с приятели, хора, които също се интересуват от книги, от някакви такива неща. Разменяте си ги. Разменяте си, да. Намирате нещо по-евтино, нали? Намирате книги, които ги е нямало през соца, които са били много трудни за намиране и така. Цензурата. Да, но в един момент вече, нали, сравнително по-към края, те казват същото, което ние в момента говорим. Ето, изведнъж от пазара за книги почват да се продават главно учебници.
Просто защото така се случва. Вече... Това иска пазара. Да, това иска пазара. Вече всички книги са достъпни, това не е нещо специално и така и всъщност почват да продават учебници. Също така, изведнъж букинистите вдигат цените, а се оказва, че ти можеш да си вземеш книгата от изхвърлената библиотека в не знам къде за 2 стотинки, а букинистът го дава за не знам колко. Да. Тоест в един момент всъщност този упадък на пазара почва да си личи. И може би така лека по лека се стига до блясъка си, до тази легенда, нали? И в един момент става нещо не толкова... Ами да, особено към края си, когато се опитваха да ни изгонят вече, те първоначално ни бяха сложили на хотел Рила, което не мисля, че повечето хора знаят, тъй като градинката на хотел Рила, която е точно, нали, пред хотела, никой не ходи там, някой клошар се набройка от време на време, нали, да спи там. И... Това е толкова интересно. Ето, площад Славейков, те са толкова близо един. Да, и в същото време. Но има такава разлика в потока от и хора. И успяха да ги забият някъде, където никой няма да ги намери. Да, и стана малко неудобна ситуация. Много хора, нали, се поболяха. Няма как да не го спомена. Защото просто е факт. Много хора се поболяха, някои от тях починаха, защото Славейков не беше просто пазар, то беше начин на живот за всички книжари. Тоест, те бяха свикнали да живеят по този начин. То не е работа от към ядрото си, е много, нали, много тежка работа, но в същото време на всичките хора имаха живот там и не можеха да се впишат после да си намерят някаква нормална работа и не искаха, защото те бяха отдали живота си на това. И знам, че за повечето хора не е толкова важно и в момента може би не звучи сякаш е било голяма работа, но то наистина беше. И е малко тъжно, защото идеята главната, доколкото разбрах в последствие от едната от организаторките на цялото закриване, е била тези, моля те пак кажи, как са? Перголи. Да, тези перголи и тези... и тези бетонови пейки да са там, за да може всичко да се премести онлайн, което хубаво. Има един сайт, книжен пазар, вътре е малко подобно на Славейков, би било подобно. Все още даже и много, така като разглеждам от време на време, виждам щанда на някой познат, съм такова, здрасти, нали? Но продават се в този сайт книги все още ефтини от време на време, обаче в същото време няма хора. И идеята е било всичко да се премести онлайн. Събота и неделя книжарите да се били събирали на тези бетонови пейки и да си разменяли опит. Аз за онлайн това губи атмосферата. И аз не съм съгласна. То, в смисъл, още бабите си го повтарят, ако да види ръка да пипне. Няма компромис с тази ситуация. Не, за мен беше абсурдно това книжарите да си разменят опит. Ние, нали, какво е? Тя понеже е книжари знае. Да. Как става разменянето на опит, да. Да, нали, малко съм объркана от към тази тема, но явно жената е имала друга идея, която аз все още не мога да разбера. Но великите идеи понякога. Великите идеи понякога не можем да ги разберем, ние просто смътните хора. Да, но все още си спомням всички хора, които са минавали по-култовите случки, които са се случвали. Примерно, имахме си няколко кученца на Славейков, които, нали, не искам много да споменавам темата, но те бяха много умни кучета. Леле, значи... Разкажи ни някоя забавна история сега, не можеш да ни лишиш. Имаше един човек, който много грубо се държеше. И минава по площада и едното кученце, което мисля, че се казваше Сърничката. Да. Едното кученце го гони. И нещо иска да си играе с него, ама то от време на време хапеше. Мене не ме хапеше, но от време на време хапеше. И той като го напсува това куче, леле, и нали, както казах, те черпеха опит от книжките, които са на пазара. Те бяха високо интелектуално извисени кучета бяха.
И съмничката гледа и най-накрая му отхапа панталона. О, Боже! Беше много забавно, защото човека наистина си го изпроси. Нали. Беше малко неудобно, защото той изглеждаше все едно ходи в корпоративен офис на работа. Нали. Беше хубав панталон, беше с куфърчето офис. Нали. Изглеждаше малко като адвокат, не знам какво точно е практикувал, обаче беше много забавно. Аз се смях сигурно 5 минути. Представете си моето 8 годишно широко ухилено лице на едната от пейките. Нали, бяха направили едни много кокетни пейки, които бяха като книжки. Не знам дали си спомняте. Дъските бяха като книги. Да, много ги обичах, защото можеше и да си играеш там. Отгоре, защото имаше сексийки. Но това е друга тема. Отглеждахме си ги и беше наистина още една от шарените на площада. Имаше и все още си я спомням, не мисля, че някога ще я забравя. Имаше една жена, която минаваше веднъж на седмица напълно гола. Чисто гола. И просто вървеше, се едно дефилира. През площада и от време на време даже спираше и разглеждаше книги и продаваше. Не продаваше, купуваше. Да. Да, мисля, че очакваше някаква... Веднъж мина през Сергията и почна да си купува, примерно, май беше някакъв приключенски роман, не си спомням точно какво беше. И очакваше някаква реакция от баща ми, който просто нали, взе парите, даде и книгата и това беше, но мисля, че нали, беше с цел провокация това нещо, но не знам и как никой не им правеше никога забележка. Не знам какво точно се е случвало там, но все още си я спомням, сякаш вчера съм я видяла на площада, как минава и ходеше на пръсти. Да, това е като някакво привидение, си го представям. Наистина беше като някаква самодива, да, върви и сякаш нали, цялата свети в бяла светлина и всички нали сме нали, така си го представям в главата ми в момента. То, нали, сигурно е било нещо. Да. То няма как да радираш светлина, мисля. Освен ако не си ходиш с прожекторите така. Значи тя напълно гола с 2 фенера и върви, нали. Но това може би не се сети. Може би не се сети. Не е имала технология. Ако я видя, пак ще й кажа. Можеше на картоните с новия ценоразпис. Съм такова, мацка, ела тук. Аз съм тук новия бизнесмен. По едно време ми викаха малката шефка, някой от хамалите. Да, малката шефка. Да, всеки си имаше прякор. Това е тема табу, няма да казвам за прякорите, защото някои от тях не си ги знаят. Нищо, твоя прякор го разбрахме вече. Да, моят прякор беше малката шефка, не знам за другите какъв е бил. Може да съм била досадното русо детенце, нали? Не знам точно какво се е случвало зад вратите, но все още си спомням и първата ми продажба всъщност на Сергията на баща ми, защото естествено ние не си държим всичките книги на Сергията, ние имахме няколко склада. И когато някой поиска дадена книга, баща ми имаше безценното умение да знае точно в кой склад се намира точно тази книга, каква бройка е, колко изтъркана е, обяснява на човека, нали, примерно не е за подарък или какво си, или чисто нова е, неизползвана е в целофане, нали. И тичаше до склада и аз му гледах, за да може никой да не открадне нещо. Сега, естествено, аз съм дете. Тоест, той тихичко сигурно е казвал на някой от колегите, моля ви, наглеждайте. Но аз се чувствах сякаш аз съм на Сергията в момента. И точно това, бизнеса. Да, аз въртя бизнеса и за мен това е безценно нещо на това време. Хората го приемаха много добре това. Нали? Идваха при мене клиенти и ми казваха, вие ли сте на Сергията? И аз казвах, да. И ги опътвах, защото аз, нали, като почти всеки ден съм на тази Сергия, аз вече съм запомнила всички романи къде са. Аз може да съм на 7, обаче мога да ти препоръчам любовен роман, примерно. Мога да отида и да ти намеря някаква енциклопедия, някакъв стар за късан учебник, защото ние не специализирахме в учебници. Точно. Но, нали, романи можех много лесно да намирам. И сега също, извинявай. Да, кажи. Понеже ти в момента също помагаш за продажбите, обаче в работя в офис. Да.
Разкажи ни какви са всъщност тенденциите, какво се купува в момента, ако преди са били любовните романи, това е било твоето нещо. Любовните романи според мен винаги ще останат като един от най-популярните жанрове, но в момента много вървят фентазита. И всеки път, когато получа зареждане в офиса от фентазита, защото аз по-скоро се занимавам с сайтовата част от нашите книжарници, което е ортограф сайта, а пък книжарниците вече се казват антикварница. Това си е, нашата книжарница се нарича антикварница, другите антикварни книжарници не се. И съм чувала много хора, да казват, аз стидох до коя си антикварница, и си мисля, че антикварница е антикварна книжарница. Да. Но така да е. То е станало нарицателно. Да, то е станало нарицателно с времето, но фентазите много се търсят. Още какво? Криминалета винаги са на... аз мисля, че винаги са на мода, защото примерно на ваканция, в парка, можеш да го четеш, докато имаш някакво нещо те разсейва. Неангажираща литература, според мен, винаги ще бъде на мода. Не знам в нашето поколение колко би прокопсала с времето руската литература, тъй като много малко хора вече, Между другото, според мен и се обръща внимание определено. На класическата, на класическата преводна, да. Но аз говоря за книги на руски като цяло, не романи. Ние получаваме също и много учебници по математика на руски. Това много го има, да. Много го има и не знам всъщност... Нямам познати от СМГ, не мога да питам никого. Дали. Но дали те използват такива руски учебници и ако използват, дали имат примерно част по руски специално, защото руснаците са наистина много голяма част от математиката и наистина не мога да ви опиша колко турби книги получаваме с руска литература за математика. То в руското със сигурност си учат математиката на руски, но... Може да. Иначе наскоро според мен комерциализираната литература, която е по-сериозна и вече не е от сорта на любовен роман, според мен са 12-те тома на Достоевски, въпреки че не ги наричат 12-те тома от Достоевски и ги водят по имена. И според мен много философия в момента е по-модерна. Не, психология. Аз също психология, да. Естествено, как? В момента всяка следваща замечтана тинейджърка иска да учи психология и да става или психолог, или психиатър, там нещо такова. Психиатри не толкова, между другото, не се наемат чак с това, но всеки така може би е поблазнен от идеята да разбира главата. Да. То, според мен, всички я имат тази фаза, според мен, и аз съм я имала, аз съм изчела бая литература за психология, тъй като съм имала нужда от това, но да, срещам много често, особено жени, които смятат, че много им се отдава психология. Това е тяхното нещо, Сега ще ти помогна. Даже може да е така, но имам такива случаи много. Но те са по-скоро в рамките на комичното. Аз щях да питам нещо, не знам, може би като завършващо. Който е малко рязък завой от психологията. Повече върви към лингвистиката, но ми стана интересно, освен прякорите, имаше ли някакъв особен, защото в крайна сметка книжния пазар е бил и като малко, някакво микрообщество и така. Имаше ли някакъв собствен език? Думи, които се ползват, някакви специфични неща? Имахме си цели изрази. Значи, на баща ми, доколкото аз знам, всички казвахме пацо, защото е пламен. И баща ми имаше съдружник. И нещо се обсъждаше, че нещо не се е получило като хората и колегата ни Иван, който продаваше учебници до нас, каза,
Пацо е виновен. И оттам нататък всичко се превърна в Пацо е виновен. Каквото и да стане на площада, Пацо е виновен. Нали, естествено, не на сериозно, но и до ден днешен това си е лаф в нашето семейство. Има много лафове, нали, аз от Славейков. Докато си говорихме, мен ми е най-интересно за шерпите. Кажи за шерпите. Значи, това щяхме да го да, аз мисля, че да. Площада е мястото, на което се измисля едва ли не професия шерп, което е, тъй като с времето книжарите не могат да си носят сами кашоните, защото ти, значи да речем, пазара отваря към 8. Ти, ако искаш да си изведеш всички кашони сам, те с едни колички се носят от складовете, които си наел, това означава, че трябва да се занимаваш минимум 2 часа за примерно 10 кашона книги, за да ги пренесеш напълно през трамвайните линии. Те минават трамваи, някакви хора те заговарят по пътя. До ден днешен с баща ми се разхождаме в колата и примерно веднъж един полицай го спря и аз съм такова окей. И баща ми пуска прозореца, той не ми казва нищо. И вика, имате ли коя си книга? Баща ми се пресегна, имаше я в колата. И му каза 10 лева или нещо такова. Полицая си купи книжка от баща ми на светофар. О, браво! Аз въобще нямам никаква идея как се случваха, но да, точно този процес е много дълъг, т.е. назначиха се като хамали. И вместо имаше... по Хималаите да носят... Вместо по Хималаите, всъщност по графа. По планината на успеха на културата, те носят и помагат с книжките. Но си се наричаха шерпи, не ги наричаш само ти шерпи. Да, даже си имаше, нали, еди кой си шерпа, нали... Той това си е било част от езика. Да, точно. Да, това също си беше част от езика. Имаше си много такива базикчета. Носеха се книжките към сергиите и се опъваха масите. Повечето от тях. Баща ми си спомням на собствените си хамали, които, нали, назначаваше, им помагаше и аз също от време на време разглобявах масите, защото те са, нали, 4 крака и отгоре една мрежа се слага и се, нали, нанажда се на краката и то е лесно, нали, малко е тежко за 8 годишно, но пак аз бях много щастлива да бъда част от процеса. Но аз си спомням и до ден днешен първата ми продажба, веднъж пазих, нали, на баща ми и той отиде до склада и една баба идва при мен и ме пита за една книжка. Аз не мога да се сетя коя беше книжката, но се обадих на баща ми и викам, това нямахме ли го в склада? Аз съм на примерно 10. Аз не знам до ден днешен как съм ги говорила тези неща, но викам, нямахме ли тази книжка в склада? И той вика, имаме я даже и в книжарницата на графа. Вече бяхме отворили първата, която в момента, нали, не съществува. И аз викам, аз ще отида и ще я взема, ще я продам. И той вика, окей. Баща ми се обажда на майка ми и майка ми е така, ама ти луда ли си, тази баба няма да те чака, нали, тя беше много сладка жена, толкова миличка, нали, идва при мен и вика, вие ли сте на Сергията? И аз викам, да, нали, в моята детска еуфория. И отивам до книжарницата, тичам, взимам книгата, връщам се, жената още ме чака, дава ми книгата беше 15 лева, баща ми даде да си ги задържа. Обаче майка ми беше най-изненадана от цялото нещо, защото тя не предполагаше, че жената ще стои и ще ме чака толкова време, да отида до книжарницата и да се върна. Това е добра продажба. Страхотен спомен с който всъщност бях много горда. Трябва и да завършим вече. Но мисля, че наистина с много добро настроение така завършваме разговора. И много се радвам, че беше наш гост. И аз много се радвам. Надявам се информацията да е била полезна. Не сме се изгубили много в разговора. Беше и много приятно. Аз мисля, че беше в духа на площада малко. Да, мисля, че всичко успяхме да кажем. Да, цветна. Надявам се да е интересно и за слушателите. И така. Супер. До следващия път.